цялото тяло е облечено в бяло, ебал съм родители. Аз съм, нямам проблем. Разбираш ли, не предлагам външност. Когато е студено, зърната не са настръхнали. Хора, за учените рапъри са сложили листите и в джобовете са си ги пъхнали в тетрадката, а загадката, къде е патката, наявката, пращат пратката в папката, прави си справката, защото след това ще обърна за хапката. А пък аз правя батъл рап и не, най-долният е Варна град. Защото не съм на херца. Мога да кажа на траверса да ходи да се клеца с бореца, който всъщност започва с Н. И после педераси, чупя ги с тия петокласници и аз съм този, който прави касапници по батали. Да, не карам коли, ще махна зъбите, ще ги залепя с кана колиц. Знам, на инвалидна количка на Гранд При. Аз съм ефтин като стока в Вулкан 3. Ти не си, ти си обратното на скъпа. Не си мисли, че си невероятна, невероятно си тъпа. И на всичкото отгоре си мека като гъба. А твоята слива никога не бих я направил щастлива, защото тук виждаш ми са крива и да си фалшива ти отива. Не знам, не мога да те гледам, ще ма фане Паркинсон. Не съм мисли за Памела Андерсон с 2 тона силикон. Направо бих ти чупил в главата на батъла този шибан микрофон. Не знам дали съм галфон или олимпийски шампион. Пращам те, защото си буклук в букуктийски камион. Не знам, може би не правя рапа трап, може би съм скапан и идвам от Варна град, брат, не знам кой ми е брат и кой е сестра. Аз съм този, който ще отрежа с катана твоята глава и после ще стане драма. Дали сега мога да ти кажа, че лириките ми са 1000 килограма, твоята лична охрана директно я нокаутирам, който минава директно тук го парализирам. Случайни минувачи, а ние сме тайни изнасилвачи, който грачи. Това са само слухове, безимен и найден, обладани от духове. Неописуемо е, това е присъда на шибаната гилотина. Аз главата ти ще отрежа и ще бъда този, който стремежа му е да ти се изпикае на гроба, след като го изкопае и проба на микрофона направи. Не съм само рай, мишена само дай и те пращам в рая. След това в ада, никва площада. Защото си като Лили Иванова със стара естрада. Бау!